честита победа, господин Вардаров, категорично 4-0 и то с доста променя в състава. Дадахте шанс на млади футболисти, според мен не ви подведоха. Ами вижте сега, от един матч няма какво да се прави изводи. Наистина отбора не беше такъв, че да срещаме съпротива, която да определя дали за бъдеще момчетата, които ще останат в отбора, но общо взето има представа и тупърва ще разрешаваме тези неща. Доволени сте от представянето на всички като цяло, защото все пак сме само с победи, но единствено равенство без загуба. По принцип съм доволен. Все пак ще взимаме на първо място, което е най-важното. Независимо от всичко, за нашия отбор беше важно не само играта също е важна, но фактически точките също казват много голямо влияние в момента. И за бъдеще, защото като преследваме такава цел и този дълъг маратон, няма само да бъде само качествена игра и хубава игра. Понякога се случва и трите точки да вземем не с качествена игра. Важното е победата. Преди вас президента на клуба Валентин Василев каза, че вие лично сте искали поне трима класни футболисти. Ами да, товато първо ще го обсъждаме. Важно е. Все пак имаме една основа, която искам да я надграждаме. И мисля, че втория сезон ще бъде по-труден и затова искам селекция, която ще подсили отбора. Имате вече набелязани футболисти? Ами да, имам. За сега няма да споменавам нищо. Процес на... Все пак е дълга и паузата. Така че когато има нещо конкретно ясно, тогава ще го обявим пред вас. Добруджа, днес имаме информация, че в ръководството на клуба ще влезе бивш футболист на Добруджа, така с много добри качества и ще се вдигне нивото на отбора. Ами... Кой визирате, че не може? Светослав Петров. Ами вижте, когато всичко стане официално, тогава вече може да говорим. Това сега в момента, какво да ви кажа? По-добре да не го коментирам, като стане факт, тогава вече мога да взема отношение. Забуд предвид на това, че не само футболистите, но и ръководството явно се цели за Б група и то за достойно представяне там. Ами да, радващо е това. Радващо е това, че имаме такива високи цели и хората, които искат това да се случва, е много радващо, че всичко ще се гради с перспектива. Благодаря. Благодаря на вас.